О. Извинявайте. И Коста, мили мои манечета, аз съм Бад Виотста и днеска реших да направим една реакция, защото давно не сме качвали реакции в този канал. Ще реагирам на две моя верша, TNT и Youngboy, писам ЦСКА in the hood. Има 200 гледа, чили се вчера. Трябва да го чуем сега. Правя сега милик, не съм отварял нищо. Капа. Знам, че гледа искам хубавия ми гардероб. Гледайте го, не гледайте ме, гледайте гардероба. Стоите по един лайк, ще оставя линк в описанието. Да учите, ще се абонирайте за тях, не станете по един лайк. Направете го и тук, абонирайте се, следите един лайк на тойка. И нека започвам с реакцията. И още в първите 5 секунди няма къде да го изпусна това. Програмата долу в левия ъгъл ви се показва, момчета, махници. Това е не е професионално. Излизам от малка затънчена махала, където хората ще се избият за една скапа на трева. Това ли ви е най-ценното на света? Как може ти да обижаш тревата, маняк? Това ми е най-скъпото на света, гле. Дай се нося в джоба. Кой ще правя без трева, маняк? Между другото, бедва си, това е истинска трева, ходи додолу да късам, защото вали манка е. Да, тъп съм, месен. Нека продължаем. Хм, да. Пушат цигари, това си е така. Не съм наркоман, ще тя ми инжекция в ръка. Не ме занимава и с твоите простоти. Не съм дошъл да се вкарвам в интриги. За мен не е проблем, защото съм си силен. Израсна в махлата, вие с хуища в устата. Твоята ми вика, бах ти маняка. Щото като ме види, знае, че трябва да кляка. На 15 съм и мечтата ми е след време да карам 1000 кубика. Я маха и се скиш да ми е пълен сака. Какво ти кажа, майна? Богат съм вече, ай чао. Родени сме в квартал, който нищо не е честно. И от малки знаем, че изобщо не е лесно. Оправяме се сами, не ни трябва да бъдещи, защото това е женско и е много детско. До тук сме. Повече не ми трябва баща. Много е детско, не съм жена. Паднах един път, после всички ми се спраха, обаче след време ми падаха в краката. И от поведението ми никой не се опака, защото си е бах най-яката. Кака, баща е вместо да ми бие ми поплака. Ха, е бах в глупака. Стига, стига плака, че е даваш лош пример на дъщерята. Та даже знам къде го коментирам. Сура, викаш, че е свет, не мерси. Вече съм далеч от тия среди. Не искам да съм като преди и да оставя лоши следи. Моля ти се спри, гангстер бил си ти. Купак долен си, не се представяй за такъв какъвто не си. TNT, Youngboy. Е, това беше от песента. Надявам се реакцията ви да ви харесва. Това бяха моите аверчета TNT и Youngboy. Имал съм коментара под песента. Тя ти прощувам някои. Новите ми любимци, това е от Вирго не става. Новите ми любимци, давайте пичо, само напред. Браво момчета, за първа песен е доста добре. Ако се научите пеете, ще се получи идеално. Да, ако малко добавите по-хубав текст и не послувате толкова много и добавите малко повече аутотюн към всичкото, трябва да го направите малко по-професионално, ще е с бомбон. Муа, топа на топаши. Ха, смешки год, написани това, така, така. Така че, няма се тази реакция, къде да ви харесава. До вечер стримаме в Twitch, а не знам по кое време. Линк в описанието, за тази песен също става линк в описанието. Отидете, харесате се, абонирайте за мнещата. Абонирайте се за мен, ако сте нови в този канал. Качвам реакцияки, гейминг, компилации, стримвам. Не знам какво ще го. Ще се видим до вечера в Twitch и в следващия път, когато качвам клип. Бай-бай!